Топ 3 най-продавани бижута и защо всички ги искат. Номер 1. Колиета с имена. Персоналното винаги е на мода. Колиетата с имена са топ избор, защото са лични, стилни и винаги носят специално значение. Перфектни за подарък или просто за теб самия. Често ги поръчват като подарък за рожден ден или специален повод, а много родители носят колиетата с имената на децата си като символ на връзката им. Номер 2. Гривна с червен конец и златен елемент с име или буква. Не е просто гривна, а амулет с персонално значение. Червеният конец носи късмет, а златният елемент с име прави подаръкът наистина уникален. Тази гривна често се купува от родители, баби, дядовци, които искат да я подарят на новородено бебе като първото му бижу. Номер 3. Златно колие с момче или момиче. Това бижу е повече от аксесуар, символ е на най-ценните ни хора и много майки го носят като талисман. Това бижу най-често се купува от майки, които искат да носят символ на детето си близо до сърцето. Това са едни от най-поръчваните бижута от нашия сайт. А кое би избрал ти за себе си или за подарък, напиши ни в коментарите.